Колко време прекарваш затворен между четири стени? Колко дни минават, в които не усещаш свежия въздух върху лицето си, не чуваш звука на птичите песни или не усещаш топлината на слънцето върху кожата си? Животът е забързан, претоварен и често затворен в екрани и пространства, които ни лишават от връзката с това, което е истинско и живо. Но чуй ме. Ти трябва да се движиш, да се разхождаш, да живееш. Вземи си куче, ако трябва, но направи нещо, за да се върнеш към природата. Разходките не са просто упражнения за тялото ти. Те са храна за ума и душата ти. Когато ходиш, когато усещаш ритъма на крачките си, когато дишаш дълбоко и се свързваш с всичко около теб, се освобождаваш от напрежението, от тревогите и от хаоса в главата си. Разходките ти дават време да мислиш, да се чувстваш жив, да оцениш малките красоти, които често пренебрегваме, като нежния танц на листата на вятъра или аромата на свежата пролет. А ако ти е трудно да се мотивираш сам, вземи си куче. Кучетата са едни от най-добрите приятели, които можеш да имаш. Те ще те изведат навън, дори когато не ти се иска. Те ще те карат да излезеш от удобството на дома си и да стъпиш върху земята. Да се потопиш в света и да се свържеш с него. Те ще ти напомнят колко важно е да се движиш, да играеш, да обичаш безусловно и да живееш с радост в сърцето. Замисли се какво губиш, когато не излизаш навън. Губиш връзката с природата, която е един от най-големите източници на мир и вдъхновение. Губиш възможността да презаредиш ума си, да се освободиш от стреса, да оставиш тревогите си да се разсеят в простора на небето. Пропускаш да се погрижиш за тялото си, да укрепиш мускулите си, да активираш сърцето си и да се чувстваш по-жив и енергичен. Разходките са начин да си върнеш усещането за простота и спокойствие. Да се разходиш сред природата е като да прегърнеш света. Ти се свързваш с нещо по-голямо от себе си, усещаш живота в неговата пълнота и разбираш, че най-хубавите неща са простите неща. Когато се разхождаш, ти не само укрепваш тялото си, но и лекуваш ума си. Всяка стъпка, която правиш, е стъпка към по-добро физическо и психическо здраве. Ако усещаш, че животът ти е застинал, че си заседнал в рутина, разходките могат да ти дадат нова перспектива. Могат да ти дадат моменти на яснота, вдъхновение и дори решения на проблеми, които изглеждат неразрешими. Колко често най-добрите идеи идват, когато не си затворен и напрегнат, а когато си навън, когато умът ти е свободен и сърцето ти е отворено. Не подценявай силата на движението. Не подценявай радостта от простото удоволствие да бъдеш навън. Дори и да не ти се иска, дори и да се чувстваш уморен или демотивиран, направи го. Излез, разходи се, почувствай живота, който кипи около теб. И ако имаш нужда от малък приятел, който да ти напомня да живееш, вземи си куче. То ще ти донесе радост, компания и ще ти напомня всеки ден колко е важно да се движиш. Животът не е предназначен да бъде прекаран в седене и бездействие. Ти си създаден да се движиш, да изследваш, да живееш с пълна сила. Разходките са твоята връзка с всичко живо. Те са начин да изразиш благодарност към тялото си, което те носи през живота, и към света, който ти дава толкова много, ако се научиш да го забелязваш. Така че започни днес. Обуй удобни обувки, отвори вратата и направи първата крачка. Почувствай как всяка стъпка ти дава сила и увереност. Как всяко вдишване те свързва с живота. Ако трябва, вземи си куче, което ще ти бъде спътник в това пътешествие. Защото животът е прекалено кратък, за да го прекараш затворен и неподвижен. Живей го, движи се и се наслаждавай на всеки миг. Разхождай се, вдишвай живота, върни си радостта.